Сиромаш, лисицата и мечката. Имало едно време един сиромаш. Сиромах? Веднъж в гората той видял мечка да се бие с зайче. Такова чудо не бях виждал. Замял се той. Глупаво човечице. Глупаво какво? Глупаво човечище. Човечище. Какво е човечище? Какво ще бъде според вас човечище? Човек. Човек, ама едно като голям човек. Извикала му мечката. Задето ми се смеш, ще изям и тебе и кравата. Ти започнал беднякът да се моли на мечката, да го остави поне да изоре нивичката си. Нивичката си. Нива. Значи не е голяма нива, малка нивичка. Да. Добре, да я благодаря ти. Дочети си приказката и после ще ни разкажеш какво става до края. Сега ще прочетем с някое друго дете. Ти на ум ще си я продължиш. Добре. Ловецът. Как се казва приказката? Снежанка и седемте кослета. Джуджета. Добре. Докъде си стигнала? До тук. Добре, я ни прочети малко. Ловецът завел снежанка в гората, ала сърще не му дало да я убие. За това я пуснал сред пущинака. Пущинака. Какво значи пущинака? Пустоща в гората, където няма никой. Снежанка се втурнала да тича през тръните. При вечер видяла една малка къщичка и влязла да си почине. Вътре имало масичка с бяла покривка и седем малки панички. До всяка паничка имало лъжичка, ножче, виличка и чашка. Добре, много ти благодаря. Довърши си, Петя, и после ще ни разкажеш как продължава приказката. Добре. Малкият принц се изкачи на една висока планина. Единствените планини, които бе виждал някога, бяха трите вулкана, стигащи до коляното му, и угасналия вулкан му служеше за столече от такава висока планина. Каза си малкият принц. Не обхвана с един поглед цялата планета и всички хора, но не видя нищо друго, освен острите скали на един върх. Добър ден, каза за всеки случай той. Добър ден, добър ден, добър ден. Отвърна ехо. Кой сте вие, каза малкият
принц. Кой сте вие, кой сте вие, кой сте вие? Отвърна ехото. Бъдете мой приятел, аз съм сам, каза той. Аз съм сам. Отвърна ехото. Каква странна планета, помисли си той. Цялата с остри... Суха, нали? Да, суха, цялата с остри върхове и цяла колена и хората нямат въображение, повтарят каквото им кажеш. На моята планета имах едно цвете, то винаги заговореше първо. Каква странна планета, цялата суха, цялата с остри върхове и цялата с колена. Цялата какво? Солена. Солена. Благодаря ти, Дани. Ето, сега ще ни прочетат по нещо момчетата. Ето, Криси вижда нещо интересно и сега ще ни го прочете. Това. Не съм намерила още нещо, не съм я видела. Хайде, сега Боян ще ни прочете. Хайде, готово. Не. Ти си хареса за бързата работа. Хайде да видим. Не. Всички четем днес. Искаш ли ти да си я прочетеш на ум и после да ни я разкажеш? Хайде. Рони ще ни почете малко. А Криси ще пази тишина.